Налага се не просто всички да се оттърсим от дълбок сън, а и да вложим огромни усилия, за да си върнем България. Страната ни е в ръцете на хора, които не могат да бъдат по-далеч от каквото и да било пробуждане. Законодателната и изпълнителната власт са в ръцете на цинични лица, които не се свенят от безпринципни съюзявания и раздели, нито от абсурдни и нецивилизовани решения. Те най-сетне дори не се срамуват да признават открито, че зад собственият им авторитет винаги има и друг, както и че не биха отказали подкрепа от никого, даже от криминални среди. Съдебната власт често се оказва парализирана. Органите на сигурността биват карани да изпълняват несвойствени задачи. Извършват се възмутителни и немотивирани кадрови промени във всички институции. Начело на правителството стои човек, който наричаше стачката на българските учители седянка. Които смятат, че на избирателя не е нужно образование, не са нужни перспективи. В същото Народно събрание се намират даже такива, които нямат правото да бъдат там. Не съществува реална опозиция. Демокрацията у нас действително е вече само фасадна. И единственият отговор на тези факти е прословутото "не ми пука". На нашите предполагаемо законни, но напълно нелегитимни парламентаристи не им пука, когато самата основа на законността е пропукана. Не им пука нито за бедността, нито за образованието, нито за правото, нито за достоинството, собствеността и сигурността на гражданите. Интересува ги само оставането на власт, защото те живеят само чрез нея и само за нея. Минимални отстъпки пред здравия разум правят единствено при недвусмислено изразен гняв. Лесният, безотговорен популизъм е последният им опит за какъвто и да било контакт с суверена. Над 4-месечни протести и искания за отставка не оказват ефект върху безсрамието на хората, узурпирали управлението. През това време цялото обществено тяло линее и всички ние биваме всекидневно ощетявани, заплашвани и унижавани от тези, които би трябвало да служат на общия, а не на личния си интерес. Живеем в безнаказана лъжа, живеем и в самодоволна безпросветност. За нас, студентите, това положение е нетърпимо. Ние, бъдещите хора на науката, поколението, което сега навлиза в живота, биваме съветвани да емигрираме и заплашвани с насилие, когато даваме... Ние сме с вас! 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 Затова днес, в Деня на будителите, ние, ранобудните студенти, се обръщаме към всички български граждани. Събудете се! Станете от сън! Стига търпение! Стига мълчание! Призоваваме всички лица и институции към ефективна общонационална стачка! Gracias.